Камер, който е ръководител на мисията на Международния валутен фонд в Европейския съюз. За съжаление, няма да ни стигне времето, но ще го чуете това интервю утре в предаването нещо повече. Защото сега в студиото посрещнах служебния министър на културата, професор Велислав Минеков. Той има да отговаря по много въпроси и те са различни от тези, които чухме в парламентарния контрол, но един депутат каза, че трябва да се скриете. Професор Минеков, Тома Биков от ГЕРБ каза, че трябва да се скриете, защото сте назначили себе си за шеф на управителния съвет на фонд 13 века България и музикантката в кавички Татяна Дончева за член на управата. Хайде да започнем от тези скандални, както ги нарече той, решения. Биков не познава закона. Първо да прочете закона и да види кой кого назначава, по какъв начин, за какъв период и след това да си изкаже още веднъж. Аз не назначавам никого, независимо какъв е той. Не назначавам никого, нито себе си дори. Но вие сте длъжен да бъдете шеф на управителния съвет, да, като министър на културата и ще бъдете такъв. До последния си ден като министър. Следващия после... министър ще бъде също председател на управителния съвет. А защо? А вероятно и другите министри, които участват, също ще бъдат другите министри. А защо госпожа Татяна Дончева? Като юрист. Като много силен юрист и човек с отношение към националната култура. Та дори и като оркестрант. Тя свирила с едни от най-известните имена в света. Казвали ли сте, че е завършила консерватория, защото не е завършила консерватория? Подлъгал съм се, ако съм го казал. Не съм свирила сигурен, е да. В симфоничния оркестър, да. Пионер, ако не се лъжа. С кариера близо 10 години, нека да оставим тази кариера, но това не е от периода, в който съм министър. Аз съм един от посетителите в зала България и нейното присъствие е там изключително редовно. Впечатляващо е наистина, защото там няма да видите депутат, няма да видите Биков, няма да видите Борисов никога. И това е една малко странна компания, която е част от върха на нашата, да кажем, интелектуална класа. Знаете, имаше нещо много смешно миналата година, защото още в първите дни реших да отида на концерт, тогава беше радиооркестъра и бях посрещнат много мило. След концерта отидох да се поздравя с хора, с които се познавам, които са съученици на съпругата ми, на брат ми, с приятели, музиканти. И в момента, в който излезе диригента, за да го поздравя, един от музикантите, с който разговарях, се обърна и каза: господин диригент, гледайте какво чудо имаме. Тук министър не идва от 10 години. Диригент остана малко чуден, но отзад се появи още един негов колега, който каза: не е верно, аз ги броя. От 15 години тук не е стъпвал министър. Предполагам, че не си използвали това чудо невиждано зад кулисите, за да ви кажат какви са заплатите на оркестрантите. Аз ги знам, да. Добре, да видим какво ще правим в Народния театър. Този скандал заплашва да се проточи толкова дълго, че да засегне фатално, да стане неконтролируем авторитета на една национална институция, каквато е Народния театър. Какво ще правите с този казус, при който политиката влезе в театъра? Госпожо Янкова, аз не знам. В последно време тръгнаха обвинения към мен. Нямам нищо общо с този скандал. Нито аз съм писал по врати, нито аз съм избирал пиарките вътре и главните му секретарки. За съжаление, първо беше едно изключително непощенно поведение с едно много тежко интервю във вестник с неприятен адрес, с назоване на някакво лице, което извършило престъпление, че това е етнически проблем, не знам защо е такъв. Един месец се мълча. За един месец станаха чудеса. Този скандал можеше изобщо да не излезе на сцената на Народния театър. Той можеше да бъде решен в половин час без никой да разбере. Нямаше нищо толкова трагично, нямаше нищо толкова ужасно. Още повече, че самите няколко надписа върху вратата бяха майсторски почистени. Вратата била паметник на културата.
Това, че някой почиства и реставрира тази врата, е нарушение, щом говорим за паметник на културата. Но след едномесечно... Не го ли адресираме грешно? Да. Чакайте малко сега. Да. Ако този скандал си беше останал вътре в театъра и никой не беше разбрал, че Александър Морфов е драскал по вратата на Велислава Кръстева, това просто щеше да бъде замитане на проблема под килима. Проблемът всъщност е, че представител на една национална институция, която не би трябвало да има нищо общо с политиката, се забрави или влезе в старите си обувки, защото предишната работа на госпожа Кръстева е била като пиар на политическа партия ДПС и е придружила нейния почетен председател Ахмед Доган на изборите на 2 октомври пред телевизионните камери, без да си даде сметка, че тази връзка ще бъде направена. Гледайте, аз ще извиня всичко за биографията на госпожа Кръстева. Знаем подробности. Не толкова известно е, че и тя и той бяха заместник министри по време на тройната коалиция. Тя, докато управляваше тройната коалиция, аз бях на площада пак. Другото е, че самия Василев два пъти е кандидат за депутат на БСП. След това е в партийното ръководство на една отцепила се от БСП партия, чието име не си го спомням, заедно с един господин Янков. Това си е добре, чудесно политическа кариера. Нещата са далеч в друга посока щетите. Първо, след едномесечно мълчание, той се появи в Комисия за култура без да бъде поканен и чете написана реч с речейки. Това беше много възмущаващо. Непоканен тръгна да чете реч и не беше и прекъснат дори. Тази му реч беше не впечатляваща, просто унизяваща самия четец. Реч за какво? За неговото достоинство, красота и разум, бъдещи намерения и за всичко е виновен министър. По повод на скандал или въпреки? По повод на скандал и всичко, което се е случило. Има лични нападки, които няма да коментирам. Искам да се знае, че аз винаги ще съм на страната на творците в театъра, на целия състав и на техническия състав. Творците обаче в театъра застанаха на страната на директора, защото той, да, макар и да има сега малко да ви кажа къде политическа биография, той е добър директор на театър. Или поне като такъв спечели след конкурс поста, защото в Плевенския театър се говориха прекрасни неща. За пътуваща публика, която си купува билети, ангажира хотели, за да посещава представленията на Плевенския театър. За съжаление, с закъснение започнах да получавам от работещите в Плевенския театър информация, която е безкрайно неприятна и опровергава тези ви твърдения. Имам вина, че аз повярвах в тези твърдения. Това е основната ми вина от всичко, което се е случило до тук и моля да ми бъде простено тази грешка, огромна грешка. Но каква е щетата, защото почнахте с подписалите се? Основната щета е, че абсолютно тази намеса при артистите доведе до тяхното разединение. Това е, представете си, един колектив, който работи заедно. Това не е театър за моноспектакли. Те работят всички заедно. От осветителя до последния артист. Техниците, шивачките. Всички са заедно. Това е абсолютен шок, който няма да бъде излекуван просто с уволнението на Василев. Затова ще са нужни години. Имаше подобен инцидент преди много години в филхармонията. Ами нужни бяха 7 години, за да си подадат ръка враждуващите групи и да се съберат така, както трябва да се работи и да бъдат заедно, да бъдат приятели, да бъдат част от едно голямо семейство. Това е вече отработен модел на раздели и владей. Да. Няма казус в която и да било институция. Включително ще ви кажа, че при нас в радиото е имало случаи, в които генералният директор е влизал в конфликт с доставчика на електроенергия и е търсил чрез подписки подкрепата на служителите за това да... Да, аз съм го виждал също.
много е унизително. Аз съм виждал такава подписка. Да търси сметка за увеличената цена или нещо подобно. Казвам го, защото това е пример далеч от творческите разговори. Тук няма случай, в който да нямаме митинг за и митинг против на отсрещния тротуар. Аз мисля, че работодател, който иска от служителите да се подпишат в негова защита, е явление, което е изключително унизително за самия работодател. Да, те ще се подпишат. Да ви кажа честно, тези, които се подписали, има много, с които аз контактувам. Дори ми показват, те имат една, участват в една група, такава интернет група за връзки. Тя е за по-малък брой. Те не са 47. Вътре нещата са ужасяващи и общо взето целта е да се насочи целият проблем извън театъра. Да се забрави всичко, което се е случило. Има натиск, има редица от професионалисти, които са били принудени да напуснат. Някои от тях са с едно малко обезщетение. Сред тях има професионалисти, които, за съжаление, няма и да се върнат. Те вече са си намерили достойно място. Има е също едно разбиване на врата по поръчка, дали на директор, дали на пиар, което е много загадъчно. В момента непрекъснато следя, благодарение на тези приятели, които ги имам от години в театъра, какво се случва. В неделя имаше подписка, насочена към президента, в която се обяснява, че министърът е много лош. Бедата това обаче... пак ли по повод на казуса Народен театър? Да. Бедата обаче, че този път желаящите да се подпишат не се събраха с тази сила. В началото имаше готовност от близо 16 души да подпишат. Тя, впрочем, подписката се събира както по интернет, така и по телефон и с чукане на врата. И застава едно момиченце, казва се Елинка Майче, и много ви моля да подпишете, защото той е толкова добър човек, той беше който ни качи заплатите, с него ще тръгнем напред. И както казах и в своята пресконференция, това е следваме завета на Дон Корлеоне. Ще те помоля за една услуга, за която нямаш право да ми откажеш. Добре, чакайте сега. Да не влизаме в литературните примери. Ние слушахме интервю през седмицата с директора на Народния театър, господин Василев, в предаването 12+3, в който той каза, че няма причини, трудовоправни причини, да уволни когото и да било от страните в този конфликт. Ако той е добър директор на театъра, ако салоните са пълни, а билетите са продадени за месеци напред, и вие нямате основание да го отстраните от поста директор на театъра, тогава какво може да се направи? Трябва ли да заимстваме притчата за цар Соломон и двете майки на детето? И не е ли, как да кажа, морален въпрос, дамата станала причина за този конфликт със своето непремерено поведение в деня на изборите, да спаси театъра, като си подаде оставката? В основата е този точно морален въпрос. Така е. Василев не е смел човек. Той никога не би се опитал да помоли някой да напусне или да направи каквито и да било постъпки за това напускане. Всъщност лицата са две. Едната е уволнената от мен дисциплинарно миналата година госпожа Стефова, която той назначи на странния пост главен секретар. И всъщност в момента всичките тези подписки, всичките тези събрания се водят от нея. Има абсолютна шпиономания, телефоните трябва да се оставят отвън, трябва да се подпишат всички вътре в сградата, трябва задължително да присъстват. Да ви кажа, просто атмосферата е наистина ужасна и тук някой сами доброволно трябва да напусне. А може би лицата, които трябва да напуснат, са вече трима. Извинявайте, но на този кантар, в който стои назначение за директор-чиновник, плюс тези две госпожи, от другата страна стоят лица, които са имена и които, ако отсъстват от театъра, това ще причини финансови щети на театъра. Само при последното падане на хъшове, поради кризата с Валери Йорданов, финансовата щета е огромна. Огромна, нечувана. Продаден изцяло, вероятно. Продаден изцяло. За януари, да бъде... естествено, ще кажа, че аз се бъркам в репертуара, но има само едно представление на хъшове. А очакванията са огромни.
И когато говорим за подписка, при мен дойде подписка, която е вече от над 3000 души в защита на Александър Морфов. 3000 души, не 47. Вътре ще намерите имената на нашите най-изявени режисьори, артисти, кинодейци и маса от народ, която обяснява какво трябва да се случи в театъра, абсолютно откровенно. 3000, може би днес са доста повече, защото това го получих преди 2 дни. Аз гледах на запис как на премиерата на Хъшове Морфов застава на колене пред артистите. Гледах и неговото награждаване с аскер от самия Зарян. Много е тъжно, че сред тези артисти, които той взе директно от завършилия надпис, много е тъжно, че от тези 30 артисти, които спаси от съкращение по времето на Васев, се намериха няколко, които да застанат в подписка срещу него. Разбирате ли каква е щетата? Това е огромен удар и за него, и за тези, които са се подписали, и за онези, които не са се подписали, и за онези, които са били молени по онзи начин да подпишат. Това е най-тежкото състояние, в което е бил Народния театър. И на мен не ми е безразлично. Не си въобразявайте, че аз ще остана безучастен. Сякаш няма полезни ходове. Ако, разбира се, не говорим за доброволни оставки в името на онова, което останало от авторитета на театъра. Но някой ще каже, че и вие имате такава фрустрация и такова хващане в една фигура, която не е публично безспорна. Един ваш съветник постоянно се дава за пример, човека, който дръпна шалтера на метрото. Да. В един прежен период на протести Светослав Трайков се явява безценен за вас като съветник и никой не може да ви убеди да го помръднете от Министерството на културата. Аз знам кой пише измислици срещу него. Дори бях питан дали знам, че трови кучета с антифриз. Стоян Михалев се нарича депутат от Демократична България и член на Комисията по култура. Да, той го направи да допълним... публично на последното заседание. Само, че откъде се появява тази новина е съвсем друго. Това е от един трибуквен източник, срещу когото и аз водя дело, е също и самия Трайков. До тук трябва да се разшири историята с кучетата, защото примерно той ги трови, защото аз обичам да се храня с кучешко месо. Факт е, че той отглежда куче, факт е, че аз отглеждам куче, но тези кучета, които отглеждаме в къщи, ги пазим за всеки случай, ако останем без кучешко месо и прочие глупости. Сега Трайков, знам откъде идва омразата и тя беше поради неговото участие на протестите. Това няма да му бъде простено, както и на мен самия. Но другите от триото, което дръпна шалтера на метрото, не са такива фигури, които биват публично ненавиждани. Еленко Бошков е заместник министър на енергетиката. Минчо Спасов продължава да си адвокат. Не ще и дума, но все пак Трайков беше в ръководството на професния процес. Каква е неговата роля в културата, че да пречи така човека? Кой? Трайков. Той не е с роля в културата. Той е IT-специалист и изключително добър в работата си като IT-специалист. Такъв в Министерството не е имал и ме улеснява, особено тъжни факти от миналото, които намирам, са наистина много трудни за разкриване. Но аз не мисля, че Трайков може да бъде сравняван с проблема с Василев. Добре, това е... Има още един проблем. Нека да се върнем там. Имаме една минутка само и аз исках да я използвате, за да призовете онези, които смятате, че все още държат развръзката в Народния театър. Призовавам да ги, разбира се. Но при това покачване на заплатите, което е близо над 300%, какво правим с другите институти? Извинявайте, но в Народния са достигнали 6400 лева. Чудесно. От мен, ако завиши, ще давам и по 20 000. Но има бюджет, който е източен. Това ще доведе до фалит, а преходния остатък няма да се насочи към другите институти и това ще доведе и до тяхно тежко финансово състояние. Извинявайте, но оркестрант в даже първа цигулка в филхармонията ни е с също Национален институт е с заплата 1600 лева. И главният диригент им обещава да дигне заплатите там с 10%, което е някаква мизерия.
и от заплата 1200 лева той ще получи 120 лева допълнителни. На какво правим с този шок? Разговора за бюджета за култура, който ще бъде върнат в централния бюджет, защото не е похарчен от вашия предшественик, ми се струва наистина циничен. Това е една друга тема с широко потреба през седмицата. Наистина, 30 секунди и закриваме. Само да ви прочета един абзац от договорите с някои от артистите, което вероятно ние сме също зависими от това, да не укрива или премълчава обстоятелства или събития, които могат да доведат до нарушаване сигурността на директора, работодателя. Ужас! Пишете дома си... Професор Велислав Минеков, министър на културата в служебното правителство, последния гост в последния брой на неделя 150 за тази година. Разделяме се с пожелание да бъде по-хубава следващата ни година, а днешната неделя все още да е слънчева, топла и спокойна за вас, уважаеми слушатели. Савина Спасова, Татяна Иванова, Антон Пиперов и Диана Янкулова ви казват до чуване.